на терористичната ислямистка организация Хамас по различни обекти, но и по много цивилни граждани в Израел. Към момента поне информацията е за над 700 израелци и 400 палестинци, които са загинали след атаката на Хамас. Как цялото това нещо ще пренареди геополитическата карта и ще се впише в другият военен конфликт, който не е спрял в Украина? Разговори и анализи в следващите минути тук с нашите гости. Първо към Румяна Бъчварова, която е виш посланик на България в държавата Израел. Здравейте, госпожо Бъчварова. Здравейте. Колко тежък беше удара, който Хамас нанесе на Израел в събота? Ами, анализаторите казват, че това е прецедент за последните 50 години. И само като помислите, че в рамките на два дни военни действия нападната страна Израел е дала 700 жертви, това говори за безпрецедентния характер на атаката. Тя все още не е навлязала в най-решителната си фаза, т.е. може да очакваме много по-драматични развития в близко време. Говорейки вече за фази на военния конфликт, премиерът на държавата Израел Бенямин Нетаняху предупреди за дълга и трудна война. Има ли в този момент нещо или някой, който може да спре войната? Аз съм сигурна, че преговорите ще започнат възможно в първия възможен момент. Още повече, че всъщност ключово в тази ситуация и ресурса на нападателите са заложниците, които са взели. Говори се за над 150 човека, което е изключително голям брой. В тази група са включени и граждани на чужди държави, Франция, Германия, Тайланд, Украина. Към момента, макар че не всички са установени от кои държави са, и предстоят дълги преговори, но преди това вероятно ще има и дълги боеве. Как ще изглеждат тези боеве и може ли въобще да се мисли за това, когато говорим за толкова много заложници и за заканата за могъщо отмъщение? Израел ще отвърне с могъщо отмъщение на действията на Хамас. Това е част от риториката в този конфликт. Обикновено военните действия са в отговор и атаките, които и до този момент наблюдавахме, са в отговор на други атаки, провокирани. Това е, как да кажа, порочният цикъл, в който са влезли двете държави, които мащават за поведението си и за жертвите, които си причиняват. Това показва решимост на израелската страна да доведе събитията в края, за да не допусне предишните си грешки, за това да внимателно да атакува Хамас и Ивицата Газа, без да стига до крайности и унищожаване на палестинските лидери. Беше ли приспано израелското разузнаване и въобще израелската възможност за съпротива в една такава ситуация, при все, че преди малко повече от половин година имаше една рядка среща в египетския курорт Шарм ел-Шейх, където се срещнаха представители на палестинската страна и на израелската държава в опит за мирни преговори. Имаше ли проспиване в така, усещането, че нещо положително се случва? Това, което казвате, се сподели от специалисти. Към момента е много трудно да се каже каква точно е грешката. Очевидно има такава грешка. Аз съм сигурна, че тя ще бъде анализирана и полуките ще бъдат изведени много бързо и така оповестени. Но първия анализ връща към положението, което беше с протестите в последната почти една година в Израел. Тогава, когато също по безпрецедентен начин хора от служби, те бивши служители основно, се противопоставиха на правителството. То е една поредица от обстоятелства, които наистина в този горещ момент е трудно да анализираме в тяхната пълнота. Госпожо Бъчварова, можем ли да говорим за причините? Вчера слушах ваши колеги, дипломати, които посочват трудния живот в Ивицата Газа на обикновените хора, напрежението, което се създава между палестинската общност и евреите в западния бряг, както и риториката на лидерите в Израел. Вие къде виждате причините за тази ескалация?
Първо искам да кажа, че причините са много. Те са трупани и с годините, но лично така моя анализ е, че голямото напрежение идва от това, че за относително дълго време не беше даден ясен отговор на това на къде върви близкоисточния мирен процес, какъв е шанса да се реши този проблем и каква е перспективата. Всички говореха в този период за решението за двете държави. Ние също го подкрепяме, защото в него има много смисъл, но то се оказа трудно за осъществяване и по този начин на една голяма част от палестинското население, което изключително бързо нараства, знаете, така, ръждаемостта там много висока. Има едно относително младо поколение, което няма никаква перспектива за развитие, няма перспектива за собствена държава и то се радикализира. В този смисъл обща отговорността за това, че не се работи в тази посока и нещата бяха доведени до тук. И след поредица от много други обстоятелства, почти цяла година е горещо, изключително горещо напрежението в палестинските територии. Има много жертви в сравнение с други години и някакси нещата достигнаха до този момент на взрив на напрежението. А мислите ли, че моментът абсолютно е планиран съзнателно в момент, в който и вътрешно политически в Израел има много проблеми, протести срещу една съдебна реформа, спорна съдебна реформа, предложена от Бенямин Нетаняху и неговия кабинет. Вътрешно политически Израел е слаба в момента и се чака точния момент. Мислите ли, че това е планирано? Това е част, според мен, от оценката, която е била направена и избран този момент. Той, както обикновено в Израел и в хронологията на този конфликт, винаги има двупластова, трипластова символика. Това е последния ден от най-важните празници за Израел. Но този процес на планиране, за който се казва, че вероятно е текло около една година, аз мисля, че не е просто се дължи на опита на Хамас и на решението на Хамас. За това решение и за този процес очевидно стоят сили и организации, които ги подкрепят. Какво имате предвид? Кои са и къде са тези сили и организации, които ги подкрепят? Те са назовавани и от медиите, и от други държави. Говори се за Хизбула, за Иран. Някои правят анализ за това, че ситуацията в Израел изключително много съвпада с интересите на Русия в тая ситуация. Просто две горещи войни, точки на горещи войни в един и същи момент няма как да не повлияят взаимно. Но в тази ситуация е много важно да се калкулира и да се следи каква е международната реакция. Това, което виждам, че над 80 държави са изразили подкрепа и солидарност с Израел, но големите държави, като Съединените щати, които в момента вече са насочили и ще разположат свои военна техника, кораби, подводници и наблизо, Китай, който е призовал за мирно разрешаване на конфликта, Европейския съюз също има много категорична позиция. Това са факторите, които също влияят на ситуацията. И на финал на нашия разговор един чисто човешки въпрос. Какво е да гледате места, където преминаха години от вашия живот като официален представител на българската държава в Израел? В момента са в пламъци и в пепел. Какво изпитвате, когато гледате кадрите от международния видеообмен? Повярвайте ми, човек не може да повярва, че това се случва. По време на моя мандат преживях две такива атаки с обстрели ракетни, но това, което сега се вижда, е изключително. Аз имам много приятели в Израел. Искам да ги поздравя и да уверя всички израелци, че съм изключително солидарна с това, което се случва с тях. И трябва да кажа, че колкото и дълго да продължи, каквото и да се случи, Израел има силата да се възстанови и да продължи напред с уроците, които ще има от тази ситуация. Благодаря ви, Румяна Бачварова, бивш министър на вътрешните работи, но и посланник на България в държавата Израел. Включихме в нашия ефир. Ние продължаваме с още анализи тук в